Тъй. Я да пробваме сега да снимаме. Нямам стойка, каквото стане. Айде тук какво е включено. Да се види. 4x4 включено. ESP-то изключено. Айде. Ще държа и ще карам, каквото стане. Следва един голям баир надолу. Хищника си драпа добре. Нагоре съм се качил. Сега слизам. Езерото взе да замръзва. Какво да прави? Зима. Няма как. Айде, стига толкова.